10 години след приемането си в Европейската общност, България за първи път поема председателството на Съвета на Европейския съюз. Съветът е една от ключовите институции на Съюза. И в продължение на 6 месеца страната ни ще е основен посредник във взимането на решенията от Европейския дневен ред. България ще търси баланс между различните гледни точки и интереси в името на всички европейски граждани. В продължение на 6 месеца страната ни ще се фокусира върху 4 приоритета. България ще работи за ясна европейска перспектива пред страните от Западните Балкани. Като близки народи и добри съседи се нуждаем от свързаност – транспортна, енергийна, образователна и цифрова. Свързаност не само помежду си, но и с държавите членки. Това е пътят към траен мир, към сигурност и просперитет в региона. България ще работи за повече сигурност и стабилност в силна и единна Европа. Европейската общност днес се нуждае от съгласие, от споделени усилия по политиката за сигурност и темата за миграцията. България ще работи за цифрова икономика. Времето на дигиталните технологии предполага образованието на младите хора да бъде обвързано с усвояването на уменията на бъдещето. Това е пътят към постигането на конкурентна, гъвкава и успешна Европа. Единният цифров пазар, достъпът до иновации, връзката между образованието и изискванията на пазара на труда са в основата на бъдещото развитие. България ще работи за бъдещето на Европа и младите хора. Във всичките си действия България ще поставя младите хора на първо място. Европейската икономика се ускорява. Създават се повече работни места, повишават се инвестициите, укрепват публичните финанси. Но младите хора са най-ценната инвестиция и истинският актив за бъдещето. Българското председателство ще бъде отворено към хората. Европейските граждани очакват конкретни решения на конкретните проблеми. Ключът към разрешаването им и постигането на общите цели е единството. Европа утре ще бъде такава, каквато я направим днес. А днес Европа се нуждае от повече сигурност, стабилност и солидарност.